Здравейте отново. Днес ще отворим мултицетите, от които единият любимият ми Зибо, той даже повече ми харесва от флукето. Не знам защо, но аз така го чувствам. Аз им махнах кълъфите, значи разликата им много малко, около 20% разлика. Виждате ли, кълъфите те почти са идентични. Те даже имаха проблеми с флуки за авторските права относно кълъфите. Те дълго време бяха пускали с жълт кълъв, после ги спряха, което аз, за съжаление, не успях да се взема с жълт, но не е проблем, че сме с червения. Защото другото нещо е, че жълтият цапа повече. И другото нещо, че това е по-дебел. По-дебела е гумата, другата е много тънка такава, някакси обикновена. Значи те може да приличат отвората, но имат известна разлика, както може да се види тук. Тук има закопчалка на флуки, тук е обикновена, която се слага за този мултицет. Тук добре се захващат сондите, тук не е толкова добре. Но това е въпрос на моята гледна точка. Ето ги двата връда, за които ще говорим и ще ги отворим отвътре. Ето, погледнете, малка е разликата между тях. Екраните са на едно и също ниво. Местоположенията за винтовете са идентични, с разликата, че тук е за кълъфа. Това е да не се плъска. Другото, капака много обикновен изглежда. Ето как изглежда. Ребряване има да не се чупи. Това е, стои стабилно. Тук флукът обаче му е по-тесна стойката и той е до някъде. И тук всичко си му е изписано. Тук си пише какви са му предпазителите. Серийният номер е сложен на криво, не знам защо. Даже аз като го отмествам, това някак си по-стабилно стои. Така, също не ми харесва, че тук няма надпис мод, както го има тук най-ефтиния. Не знам защо, дали са спестили мастило, идея си нямам. Разлика е, мен ми харесва, защото има надписи с бяло мастило е отпечатано. Когато тук са сиви тези нещата, както се виждат, и просто не ми харесват тук. Аз ще ви покажа. Ето с ампер, милиампер, микроампер, с земя и тук с волт, омове и така. Че това е сиво тук. Аз по-предпочитам да и с такъв цвят, с бяло на мастилото. Не знам, защо така са решени инженерите на флуке. Ето, погледнете, тук ми е така по-приятно да ги чета и няма опасност бързината да ги сбъркам. И другата разлика, която забелязах, че тези кръглите държачи за сондите са с една идея по-са дебели тези втулките, за разлика от тези на флуке. Но аз използвам точно с това за измерване директно в електрическата мрежа и имам повече доверие на него, отколкото с това. И другото, което виждам, зад към жака, ето тук виждате ли металните, което е, че ми харесва, че е много по-високо. Когато тук на по-ефтиния трудно може да се види, даже са малко по-къси. Но нищо да ще ги отворим. Защото аз искам да ги видя предпазителите. Тук разликата е, че тук мога да го видя предпазителя и да го извада, без да го отварям мурата. Но когато тук трябва цялата да го отворя. Така, добре, ще започнем първо с този. Да. Ето. Виждат се и предпазителите вътре.
Ние даже може тук да ги прочетем. Мисля, че трябва да видя в ръководството, защото не виждам много добре колко е. Те изглеждат обикновени някакси. Но интересно е направено. Тук за батериите. Ето как изглеждат отделенията. Тук ми харесва, че е с метална вложка. Добре, ще ги махна батериите. Аха, тук не са сложени за пломбиране. Така. Защото по принцип пломбите слагат тук. Така, да видим сега как ще го отворим. Аха, усеща се. Защото аз обикновено се ползвам за електроника. Не го включвам директно на мрежата и на големи напрежения. Не. Аз обикновено с този си работя. Това го слагам тук. Видим. Но е чудно, че са сложили. Сега ми е интересно да видим вътре какво е положението. Така, слагаме тук винчата. Тук не съм го отвъртял до край. Аха, един момент. Виждате ли тук? Има част от пластмасата. И познайте какво, има малко лепило върху него. Има някакво лепило. Средната част сваляме. Че съвсем бях я забравил, но тук ще се остане вътре в това. Защото това може да е с по-различна резба. И затова по-добре. Аха. Виждаме, че има тук някакси много сериозни защити. Подобно е на флуке. Ето, един малък шум. Така. Имаме и тези PTC. Така. Имаме тук малки резисторчета. Ето блок чипа. Тук. Лошото, че не знаем каква е микросхемата. Те ги правят така, защото се спестяват разходите. Но тук се вижда, че ще годе сериозно е защитата тук. Аз трябва да ви опиша на лист отделно каква е схемата на свързване на този тип мултицети. Но се вижда, че е ефтина защитата, но не е чак толкова сериозно, колкото на флук. Но тук е интересното, че те са копирали тези жаковете почти едно към едно с флук. Трябва да видим тук този така референт номер. Не пише и година, дата, нещо не виждам да пише. Ето тези са много сериозни защити, защото тук минава директно електричеството в него. Тук за волтажа минава през тези малките диоди и има някаква вероятност те да изгорят първи, ако стане нещо. Но интересно, че са го свързали по този начин. Сега това нещо, аз избягвам, значи това за контактите с батериите, които се свързват. Аз трябва да го намажа с специална паста свързваща, за да може да има безпроблемна работа и да няма корозия. Ето, това тук пише за батерията, обаче аз избягвам да ги докосвам пръсти, защото те може да са изпотени. Ето и с земното е с шунта. Това е амперите. Е хванат просто директно за предпазителите. Че ако от тук мине случайно ток над 10 ампера и тук земното, което минава, това изгаря.
Също с малките милиампери, също са сложени този бързо действащ предпазител, което е добре. Това ще кажа, че не са ми познати, нали, като марки, като такова, не са ми познати. Това ще го приближа, да видите. Но и аз си харесвам на Брайман предпазителите. Така. Но тук нещо забелязвам, че от едната страна са сложени малките резистори, или не са запълнени ни от другата страна. Да, тук не са сложени тук два резистора, явно, защото аз знам, че те имат няколко модела. Ето тук това е за зумера. Само като купим, но все ще се стегнато. Интересно е направено. Това е такова за електромагнитно, когато се доближавате с електричеството. Чаваме така. Не е това, мисля, че да е екрана. Ето тук зумера. Чуто, аз знам, че на ефтините им слагат страни, захващат с говорителя за зумера, но тук е съвсем друга схемата. Добре е направен. Добре е направен. На $35 е добре направен. Това можеше по-зле да бъде. Обаче едно нещо забелязвам, че тук на матрицата изглежда ефтина. Ниско бюджетна тук. Платката става, бих казал. Къде че става. Ето го шунто. Но това го виждам като нещо, като тенакия ми изглежда, не знам какво е. Но ще те пробва с времето и ще видя как ще ти справи. Е добре направено. Така. До хубавото, че имам достъп директно до това. Я да видим тук. Аха, да, ето ги. За контактите. Гледам, че добре от лято. Но си личи, че ефтина изработката. Така. Виждате ли как е с пружина? Така. Връщаме назад, за да не прецакаме резбата. Все пак, какво очаквате за $35? Даже да има и отвор за предпазителите, който рядко виждам в повечето мотоцикли. Слагаме кръстосано винчетата. И това спестява по-малко псуване. Така. Лека захващаме и ще продължим набързо да видим и другото на флук. Не трябва да се опира тук или някакъв натиск не трябва да се усеща. Така, много леко. То може малко да изяда на резбата на едно. Връщам, ето прещракме. Колкото да има лапава и така. Хубаво е направено. Нямам други забележки. В една дума може да се ремонтира. Му става нещо. Но за $35, ако изгори целия, няма да ме яд. Но хубавото в случая е, че има тук една преграда, която отделя предпазителите от платката. Виждате ли? За да не прескачат искри и да няма експлозия. И това нещо да гръмнат тези предпазители. Защото аз съм виждал как гърмат мотоцикли. Не е приятно чувството.
преди години един комишия беше донесъл много ефтин китайски мултицет, който беше стрелков и ефтин. За по 1-2 лева от железарията. И сега да провери там, нали, контактите. И без да иска завърта на режим ON, просто изгаря целият мултицет и отива на кино. И сега да не ме мъчно, аз му дадох от моя. Въпреки че имам същият, ама не беше наличен вкъщи. Но както да е. Хубаво е, пластмасата се усеща качествено. И тук е интересно, че с половин оборот се сваля това нещо. Виждате как става? Calibration Seal. Аз ще видим без да повреда това. Въпреки че тук гаранцията в Европа няма да важи. Това е само за Китай. Но тогава се изпратят от там обратно. Когато ми го правят, то ще излезе по-скъпо самия уред. И те гаранцията там в Китай не важат в Европа, нито важат в Америка. И даже интересното, че този модел, по-специално 17-ката и 18 са забранени за продажба в САЩ. Но хората си ги купуват през eBay, през Amazon, кой където му е кеф, там се купува. И това е смешното, че не признават гаранцията. И тук виждам на чисто новия, пак проклетите самонарезни винтове, ама това е положението. Явно да пестят от вложки. Така. Сега обаче там работата, че не нося всичките си отвъртки. Трябва да видя в другата къща какво съм сложил. Не ми се рови в склада. Няма да купивам това проклето нещо. Излезна. Уха. Тук защитите са направо сериозни. Погледнете за каква красавица става въпрос. Даже тук виждам, че са сложили преграда за срещу експлозията. Тук обаче виждам, че с една идея тези пластинки са по-тънки от тези на зибото, но обаче тук предпазителите са STN 440 мА, този 11 ампера. Предпазителя HV 110. Тук. Тук има. Ето, вие ще видите по-добре. Да просто няма нищо от обяснение. И тук абсолютно същите защити имат, както в обикновеното нещо тук. Тук също е с преграда. Виждам. Усеща се тежко, въпреки че сега няма батерия. Но тук са страшни защити. И това е също защитен изтопяем резистор, тук, който виждате. Ако мине много силен ток, нали, това нещо веднага ще се стопи.
И така спасява останалата част от електрониката. Даже тук е толкова дребно, толкова финно направено. Тук се виждат кои са чиповете. Ето го зумърчето. Но тук другото интересно нещо, че не виждам тук да пише коя година е произведен и на коя ревизия. Защото те обикновено в луки пишат отгоре на това. А тук няма нужда да го махам тези неща. Та има много снимки в интернет и можете да видите за това нещо. Дали са позлатени пищите или не. Но се усеща така някакси тежко. Ето, пак проклетия блок чип. Тук не знаем също микросхемата каква е. Но тук детайлите, тук на елементите, резисторите са толкова малки, те ги правят така все повече да не може да ги поправи човек. И се изисква специализирано оборудване. Тук като гледам, това си за еднократна употреба платка. Така. Сега ще го приближа да видите тук по-добре за какво е да реч. Ами това е. Харесва ми изработката и тук е шунта. Той вече е такъв стандартен, вече няма големи такива шунтове. Те само по един шунт, но знам за един български мултицет, казва се Електрон 1, той има около 12 шунта, което го няма никъде в световната практика. Но тук в България всичко е възможно, така че аз няма какво да се очуда. Но с годините не успявам да намеря читав Електрон 1. Просто не намирам. Защото са или повредени, или напълно унищожени. И не се една коя е фирмата, която ги е произвела, и още не е изяснено кой ги е произвеждал. Ето тук има някакси странен луфт. Тук не би трябвало да има. Сега ще отпусна малко, за да не се спука. Виждат така много лъскаво венчето. Тук видеоски е направено, че сякаш веднъж еднократно ще използвате мултицета и край. Това е много лекичко. Аз тук лекичко ще го притисна. Не ми харесва. И това проклето нещо. Това е единственото нещо, което не харесвам в луки. С тия проклети винтове. Да. Трябва лекичко да притисна. Но интересното, че на винчетата веднага им пада покритието, като мина с отвъртката. Така е лекичко да го затисна.
Хайде бе. Какво става? Де, опира се. Нищо запира. Хайде бе, какво става? Толкова време мина, че ще ми се свърши паметта на телефона му. Подявалите, какво му става? Хайде бе, какво му стана? Хайде бе, просто. Голяма играчка беше да го нагласа. Така. Сега слабим батериите. Та малко странен избор. Така. Ето тук се прещраква. Ето виждате ли как е направено. Китайски изписан тук. Ето и даже сайта му е изписан на флук. Ето тук на отворен катинар. Опасоката за врата се заключва. Малко така странен избор. Като си има предвид колко трудно съм го сложил това нещо. Направо. Тук се затваря, значи така ще си бъде. Оп. Оп. Готово. Това е толкова тъпо заключване, че нямам думи просто. Хайде сега някой ще опонира, че не знам как се слага. Много добре знам как. Защото между другото чакам един мултицет, друг от САЩ, много хубав. Много. И ще видим там как се сменя екрана. И то на мултицет, който даже не се произвежда вече. Няма части за него, което е пълен ужас. Така. Сега, видим да го сложим кълъфа. Заключването лесно. Тук малко трябва да влезе в жлеба. Май мина половин час, когато ви говоря глупостите. Си ще видим. Айде тук някак си по... Така. Ето тук трябва да влезне в жлеба. Така. Тук това горе-долу добре се затвори тази част, но не ви правя тези клипове, за да събирам гледане, просто ми е кеф да се отварям уреди и да ги разглеждам. И много обичам да поправям нещо, ако се развали. Така, сега ще го сложим.
малко така трудно, защото тук има един много по-висок кант. Не знам защо са го сложили. То се предполага, че няма да се измъкне, като се сложи в канта. Давам обаче не ми върши добра работа. Той има тук едно прахче, от тук високо, както и тук. И значи, да обобщим, горе-долу живото става, но защитата му е малко някак си странна. Можеше да сложат такива големи и сигурни предпазители. Тя останалото, те са го копирали. Не е толкова сложен, колкото в Лукито. Ето тук. Виждате ли какво се случва? Като го натискам с ногти, се пресяква. Така. Защото аз виждам, че като направя с пръст се драска много това нещо. Така. Добре. Но тук това нещо повече се надраска, отколкото това. Но така. Сега ще видим следващите месеци как ще се представят. И дано да стана доволен от него, защото аз не бих искал да ме разочарова, но за $35 толкова, когато този е по-скъп. Това беше от мен, така че следващия път ще отваряме и други уреди. И така че чао от мен.